Здравей, визионер! Ако имаш чувството, че работиш много, но пак не стигаш до никъде, ако се чудиш как някои хора натрупват богатство без да се скъсват от бачкане, това видео ще ти спести часове четене и ще ти даде наготово най-важното от книгата «Богат татко, беден татко» на Робърт Кийосаки. Няма пълнеж, само есенцията. За да ти отвори очите и ти спести време. В края на това видео ще гледаш на парите по съвсем различен начин. Кийосаки израства с двама татковци. Единият беден, високо образован, почтен държавен служител. Другият богат, без бакалавър, но предприемач и инвеститор. Единият казва: научи си уроците, намери си работа, играй на сигурно. Другият казва: научи как работят парите, за да не работиш цял живот за тях. Тази книга не е срещу образованието. Тя е срещу липсата на финансово образование. Богатите не работят за пари, звучи шокиращо. Но това е ключовият урок. Бедните и средната класа работят за пари. Богатите карат парите да работят за тях. Бедният татко казва: искаш повече пари? Труди се повече. Богатият пита: как мога да създам система, която ми носи пари, дори докато спя? Активи срещу пасиви. Най-важното правило. Кийосаки казва: богатите купуват активи. Бедните купуват пасиви и си мислят, че са активи. Какво е актив? Нещо, което вкарва пари в джоба ти. Имот под наем, акции, бизнес, книга, канал с пасивен доход. Какво е пасив? Нещо, което взима пари от джоба ти. Автомобил на лизинг, голяма къща с кредит, скъп телефон. Формулата на богатите. Купувай активи и остави активите да плащат за пасивите. Умствените бариери. Много хора не стават богати не защото не могат, а защото се страхуват, не искат да поемат рискове, мислят, че не са достатъчно умни, искат сигурност. Богатият татко казва: провалът е част от пътя. Единственото истинско поражение е да не опиташ. Мит. Парите ще решат всичко. Истина. Финансовата грамотност и мисленето решават всичко. Научи езика на парите. Ако не разбираш как работят парите, ще работиш за тях цял живот. Кийосаки казва, че трябва да се научим на основи на счетоводство, потоци на пари, данъци, инвестиране. И не, това не се учи в училище. Затова образовай себе си. Чети, гледай, пробвай. Бъди любопитен. Парите са игра и повечето хора дори не знаят правилата. Богат татко, беден татко не е просто книга за пари. Тя е будилник. В свят, където повечето хора живеят от заплата до заплата, тази книга те кара да се замислиш. Мога ли да живея по различен начин? Мога ли да изградя активи, които да работят за мен? Ако това видео ти даде поне една нова идея, значи си вече крачка напред. Ако искаш още подобни видеа, където отсявам само същественото, абонирай се, защото предстоят още книги и теми, които ще ти спестят време и ще ти дадат стойност. Нека мислим като богатия татко, и да действаме.